Monster ti și o nesignalinio. Последният път те блокнах, не си ми приятели. О, боже! Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в следващият епизод на Fortnite Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, счупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Следващият път сме подготвили една много яка карта за криеница, така че със сигурност искате да я видите възможно най-скоро. Сега обаче ви оставям с днешният епизод и ви пожелавам приятно гледане. Абе, тук има само момичета и едно шадълче. Ще те шибам. И монстър е уха. Аз съм коледен монстър. Чакай, искам аз да съм нещо коледно, стои. Искаш и аз да съм уха? Айде. Айде, и котото да е уха. Къде е уха? Всички ухички. А, аз и монстъра търсим. Аз съм три. О, как само двамата ли? Не, трима сме. Трима сме. Изи. Окей, Васе. Да. Горе ръцете. Виждам ти зеницата, ще те оцеля в нея. Чакай, чакай, ще си вдигна ръцете, стой! Веднага горе ръцете. А, така. Едновременно! What? А, хай файв. Айде, че почваме! Така, на баш, че има някой тук в храстите. А що няма време? Няма. Защо няма звук? Има време. Ние не го виждаме. Аз нямам звук. Има 3 секунди, ще се чуе звука. Колко време до звука? Ето сега. Някой скочи нагоре! Ябълка! Къде, къде, къде? Влезе вътре, май. Имам някой в къщата. Тука някъде има ябълка! Избягай тя! Излезе отвънка! Удри! Намерих я. Айде да искам да го бия с кирка! Ама не стана! Не, защо сте? Защо не... Ето ябълка още една! Още една къде? Лагаща ябълка! Ябълка! Кой? Лаги! Ма защо лаги толкова? А лаги, аз тук мак. Мръдни, мръдни! Ето, бум! Мъртъв. Защо? Да, да, ти се стъкват на гърите. Изи пизи! Три убийства. Вас се идвай с мен сега. Къде ще ходи, монстъра? Имам перфектната идея. Твоите идеи не ми харесват. Ние колко хора се крием. Къде си? Тука съм, така. Ела. Бързо, бързо, тичай, тичай, тичай. Кеми ме как си сложи това на Междузвездни войни. Да. О, не, за първи път през живота си. Няма да игра. Монстре! Ще умрем! Няма монстра е тук. Чакай, какво взе ти? Ти къде си? Някой ме се опитва да ме стреля. Ой, аз направих най-голямата глупост. Сигурен съм в това! Брат, аз съм динозавър! Не, аз се търся. Аз защо не мога да се трансформирам в друго? Не, защо разбра, че съм... Брат, аре стигня! Айде! Той е фърли бомба. Правиш се, че съм от търсещите. Чакай. То как разбра? Къде има ябълка? Искам да стана ябълка! Защо има динозавър, Васе? Тихо! Аз си да кажа какво си те ще те видят, където си те застанал. Няма да ме видят! Си много тъп. Знам! Ме махни се от тука! Що не отидеш на друго място? Защото тук е достатъчно добро! Не, не е добро. А, Коце, какво правиш там горе? Ма това май не си ти, аз не мога да знам. Има 200 рухи. Да. Чувам стъпки в къщата. Само аз съм оцелял. Май да. Да.
Колко време имам, защото не ми изписва време? Геодол маршируват, брат, като ще... Да! Леви, десни, леви, десни, да, вървим напред! А сега така ще те си много тъп. Ооо, стяга да му отзерат! Имам идея, оглеждай се, защото така же някой ще вземе да те изгърби. Тара-тара-да, знам. Как се получава това, което правиш? Тихо, бе! Това, което правиш в момента, аз и как се получава? Майко! Не, какво беше той, бе? Чакай малко, май... Ето за това, Васе, се оглеждаш. Ами от другата срайдваше един. Чакай, монстъра се крие? Да. Добре. Предател? Предател? Леви десни, леви десни, виждаме птичка аз. Бум! Много бърля, мъртъв! И е гадна, и е лоша, и има крилца. Някой танцува! Ето! Къде отиде, бе? Не! Една ябълка ли ни избяга? Ама то сме 1000 човека! Къде е? Брат, станах разноглед! Някъде тук е. Не! Айде бе! Мудри! Остре, защо лефтваш винаги? Те хората ще спрат да тискат вече. Какво да стана? Вуаля! Коц, ти търсиш ли? Не търся, да. Добре, тук съм на малко кофти място. Има двама отвън. Охо, виждам, че имаме гости. Един влиза в кухнята, втори влиза в кухнята. Е, ухичките на дядо Коледа, здравейте, добре дошли. Мале мене, как ще ме убиете обаче? Коце! Искаш ли да отидеш отвън при масата с хляба? Защо? Нямам огромно желание да. А стаята с балоните? И там. Ох, майко, той гръм наблизо до мен. Ама аз така нямам никаква видимост. Опа, някой слиза, слиза, излиза. И къде отиде, никой не знае. Нищо не виждам. Ох, защо се заврях тук? Не! Айде, Котсо съм уби, браво. Аз си викам, вие наши, убиете и вие започвате да се убивате, вас си. Тук има някой близо до мен, но не го виждам. Еми, аз също си пия вода и... Кота, защо лесна? Какво? Коце! Обе! Що лесна? Нямам, изкликнах и се самоубих. И затова лесна? Ага. Вау! След малко ще се раздвижам, а не, не искам да убивам, искам да оцеля поне веднъж. Те гонят ябълка, не могат да я оцелят. Мисля, че това е добър шанс за мен да избягам. Предполагам. Еми, риск губи, риск печели. Да не стоя постоянно там. То тук не е по-добро мястото със сигурност, ама...
Пак поне имам по-голяма видимост. Ехе. Единия са го оцелили, обаче е жив. Вау. Еми нищо, сега поне ще ги накълцам. Търсим, търсим, търсим. Някой свирна. Аз пак не виждам време. Аха! Видях тук един. Какво беше, не разбрах. Просто видях, че някой влезе. Съжалявам много. Чакай малко, бе. От тук го виждам. Добре, виждам го от тук. Но що не умира? Айде мръдни, де. What? Хора, виждам го. Добре, бе. Ей. Мале, мале, какво бъгнато място само. Еми, аз ще стана ябълка. Само да видя къде беше. Ето тук. И ще вляза. Ей, насам. Щото всички се бутат винаги в къщата. Аз пък този път няма. Къде са стълбите? Моля, вляза тук. Не, но... Окей, това не е много добро място всъщност. Тези са на свобода. Опа. Ако можех да ти вляза в устата. О, знам едно много добро място, на което може да не ме открият. Само искам да стигна до него. Това го бях видял от някой, който беше играл на тази карта. Така. Няма да се крия тук. Всъщност, откъде трябва да мина за него? А, ето от сам. Така. Сега. Идваме ето тук. И разбира се, трябва да го оцеля. Ето така. И гледаме. Имаме прекрасна видимост. Разбира се, ябълката е малко по-очевидна, защото е червена. Ако съм с нещо кафяво, ще бъде по-трудно да ме видят. Те там се мъчат, ама нашия изобщо не е там. Ето го, бяга! Ние сме четирима. Има тук долу един. Това е бъгнатото място. Добре, този се спомина. О, стаята са му. Здравей, другарче! Ще му свирна. Чуче от тук някъде, но влезе навътре. Ай, пак ще му свирна. Еп. Този там може да ме види всъщност. Не. Той упорито стреля по някакъв шкаф. Лата, аз мога да... О, това е още по-щупено. Този е... Ауч! Явно ме е видял докато се лигавя. Уоу, тази едната ябълка беше на толкова бъгнато място, че направо не знам. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, да избравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!